Здравейте! Вие гледате на концерт с БНТ 2. Аз съм Найрен Тодоров, а днес ще си говорим за един от най-великите композитори на света. Ще си говорим за един композитор и за неговата музика, от когото нашата публика в България се плаши. Композитор, който музикантите не свирят с голямо удоволствие. Композитор, който е най-любимия на всички диригенти. Густав Малер. Густав Малер, от една страна, е осъществената мечта на западния свят. Един човек започнал от нищото, достигнал до най-високо. От друга страна, Густав Малер е може би един от най-трагичните образи в музикалната история на човечеството. Неговия баща е бил представител на най-бедната класа, кочияш, който с много усилия, минавайки през търговец, е станал гостилничар и е успял да се издигне до средната класа на своето време. За да постигне това, той се е оженил за дъщерята на търговец на сапун, представител на средната класа. Очевидно, брак по сметка, този брак не е цъфтял от любов. Въпреки това, двамата родители са имали общо 14 деца. Това не може да се нарече обаче щастливо семейство, защото майката не е обичала бащата, бащата не е обичал майката, били са все пак бедни и много от техните деца са починали. Всъщност от 14 деца оцеляват само 6. На 7 юли 1860 година в Бохемия, Австро-Унгарската империя, днес Чехия, се ражда Густав Малер. Още в най-ранните му години семейството се мести в Моравия, отново в рамките на Австро-Унгарската империя. Бащата основава своя собствена кръчма, където Густав непрекъснато слуша свирещите и пеещите там музиканти и бива пропит с народната музика, с маршовете, с еврейската музика, с музиката на различните народи, които са част от Австро-Унгарската империя. На 6 години той намира на тавана в тяхната къща пиано и решава, че иска да започне да свири. Баща му, който е знаел колко е важно човек да просперира, да покачи своето ниво, за да живее по-добре, е осъзнавал, че музикантите са тази категория хора, които могат да живеят във всичките възможни класи и могат да се издигат без проблеми в обществото. Така е било на времето, в някаква степен така е и днес. Поради тази причина, бащата на Густав Малер го подпомага в неговото музикално обучение, и на 10 години той изнася своя първи концерт. Това е бил един много динамичен брак с много побоища, на които Густав е бил свидетел. По-късно той ще изрече репликата: «Щеше ми се майка ми да се беше омъжила за някой, когото обича». Това няма как да не окаже влияние върху неговия живот. Когато той е на 14, умира любимият му брат и Густав пише специално опера за него. Тази опера, за съжаление, не е достигнала до нас. 15 годишен баща му го завежда във Виена, където той е приет в Виенската консерватория. Успява за 3 години да я завърши, като междувременно се запознава с един от композиторите, които оказват огромно идейно влияние върху него – Антон Брукнер. Завършвайки за 3 години консерваторията, той решава да продължи своето обучение в съвършенно друга посока. Започва да учи философия във Виенския университет, където се запознава с идеите на Шопенхауер и Ницше. Вероятно, Густав Малер е щял да продължи изцяло само в посока композитор, ако беше спечелил наградата Бетовен, за която се е кандидатирал. За съжаление, той не успява, или може би за щастие, защото решава да продължи като диригент. Дебюта му като диригент е на 20 годишна възраст и веднага намира работа. Първоначално работи в оперен театър в малко градче до Линц,
в последствие продължава в Любляна и първият му голям ангажимент е като музикален директор в град Касел, Германия. Звучи впечатляващо, но всъщност той не е бил обичан от театралния директор, който се е гаврил всячески с него, включително е вписал като част от задълженията му да разхожда неговото бебе из парка. Произведенията, които Малер е трябвало да дирижира, са били основно оперети, по-малко сериозна музика и това страшно много го тързаело. Може би някакъв лъч светлина са били неговите множество любовни афери. Въпреки това, Малер е изключително нещастен, но за негов късмет в Касел пристига един от най-големите диригенти на това време – Ханс фон Бюлов. Бюлов забелязва Малер и успява да уреди за него ангажимент в операта в Лайпциг. Понеже обаче този ангажимент не може да започне веднага, а няколко години по-късно, първоначално Малер започва работа като диригент в немския театър в Прага. Трудно би било да намери по-лош момент за това, защото в този момент възникват чешките национални движения и в Прага е създаден чешки театър. Естествено, публиката е предпочитала чешкия театър пред немския театър и въпреки това, че Малер се е старал да изпълнява музика от най-големите композитори, от Моцарт до Вагнер, той не е бил предпочитан. Хората са искали да слушат своята национална музика. На всичкото отгоре, Густав Малер не е бил с най-лесния характер на света, поради което много лесно се е изпокарал с музикантите. За късмет е настъпило време да започне своите ангажименти в операта в Лайпциг. В Лайпциг той се запознава и остава приятел до края на живота си с Рихард Щраус. Също така се среща с внука на Вебер, който му дава недовършена опера на своя дядо. Малер я завършва и прави нейната премиера там. Може би едно от най-големите му постижения, които го правят един от най-големите диригенти на неговото време, е поставянето на целия пръстен на Нибелунга в операта в Лайпциг. Въпреки всичко, характерът му се оказва тежък и за това. Той започва постепенно да се кара все повече с хората. Основна причина за неговите проблеми с тях, с музикантите, е, че той е изисквал повече репетиции. Музикантите са смятали, че те познават произведенията достатъчно добре. Малер е смятал, че това съвсем не е достатъчно добре. Може би една тема, която днешните музиканти и днешните диригенти познават също така добре. Имайки проблеми в Лайпциг, независимо от това, че има дълъг договор, Малер започва да се оглежда за нова работа и се явява на конкурс за главен диригент в Будапеща. Там остава известно време, там пише и своята първа симфония. Вероятно, поради провала на неговата първа симфония, Малер се отчуждава от Будапеща и скоро започва нова работа в операта и филхармонията в Хамбург. В Хамбург той се запознава с Чайковски, изпълнява дори неговата опера Евгений Онегин. Също така се опитва отново да изпълни своята първа симфония с отново огромен неуспех. Чайковски обаче, който присъства на този концерт, смята, че стилът на Малер като композитор и като диригент е поразителен. Чайковски се превръща в един от феновете на Густав Малер. В Хамбург Малер остава 6 години, но през цялото време неговия поглед е насочен към Виена. Той включва всички свои контакти, всички свои познати и прави всичко възможно да получи поста генерален музикален директор на Виенската имперска опера. Днес Държавна опера Виена. Thank you.
През 1897 година започва един от най-големите периоди в живота на Малер, най-успешните периоди в живота на Малер, 10-годишния му период като директор на Виенската опера. В Виена той пише и повечето от най-големите си произведения. През 1901 година в Виена се запознава и с своята съпруга. Алма Шиндлер, днес известна като Алма Малер. Първоначално Алма отказва опитите на Малер да се сближи с нея, заради неговата скандална репутация и като диригент, и като композитор, и заради отношенията му с поредица певици от миналото. Самия Малер е много настоятелен, а тя всъщност също имала съвсем немалък опит с мъжете, макар и само на 22 години. Алма е имала своя първи любовник, Александър Цимлински. На нея е подарил своята първа целувка и Густав Климт. На нея посвещава концерта си за цигулка Ерих Корнголд. Може би най-голямата любов в живота й си остава художника Оскар Кокошка. Театралният директор Макс Бурхард също е измежду нейните завоевания. Освен, че била женена за Малер, по-късно тя се жени за Валтер Гропиус и Франц Верфел, не случайно наречена Черната вдовица. Времето показва, че тя самата не е била влюбена в Малер, а вероятно е търсила положение в обществото. Има ли са и друг проблем? Тя не е харесвала музиката на Малер, а той не е харесвал нейната музика, поради което е помолил тя да не композира. Това тя не му прощава цял живот, включително когато в последствие Малер се опитва да направи достояние своята музика за хората и тя да остане да живее и след него, тя му заявява, че тя няма да се погрижи за това. Приятеля на нейната първа дъщеря, родения в Русе, Канети, Елиас Канети, я описва по много интересен начин. Тежка жена, с стъклен поглед, в полупияно състояние, обградена с трофеите на своите мъже. Въпреки всичко, Малер е бил тежко влюбен в своята съпруга и отправя към нея най-великото в музикалната история музикално-любовно обяснение. Това е адажиетото от неговата пета симфония. Всъщност ще забележим, че музиката на Малер и живота на Малер са свързани с страшно много драма, трагика и смърт. През 1907 година се случват поредица драми в живота на Малер. Антисемитизма в Австро-Унгарската империя набира все по-голяма скорост и Малер, въпреки че е вече католик, е уволнен от Виенската опера. Неговата любима дъщеря умира. Жена му го изоставя временно, обвинявайки го, че е причинил смъртта на тяхната дъщеря с написването по-рано на песни за мъртвите деца и тръгва с един от неговите приятели. Впоследствие те се сдобряват, но този удар е много тежък за него. И като капак на всичко, лекарите му казват, че има много тежък порок на сърцето и вероятно няма да живее дълго. След тежкия удар на съдбата, Малер решава да зареже Виена и да замине за Нью-Йорк. Първоначално става директор на Метрополитен опера, където поставя множество постановки, но бива поканен за директор на Нью-Йоркската филхармония, зарязва Метрополитен, въпреки че продължава да дирижира там и става директор на Нью-Йоркската филхармония. Всичко това продължава до 1911 година, когато неговата болест започва да става все по-страшна и лекарите в Америка обявяват, че не могат да се погрижат за него. През февруари 1911 той изпълнява своя последен концерт в Нью-Йорк с своята четвърта симфония, отива да се лекува в Париж, за съжаление неуспешно,
през месец май се прибира във Виена. Вече тотално известен, вестниците информират хората всеки ден за неговото здравословно състояние. За съжаление обаче, нищо не може да го спаси. И на 18 май 1919 година той умира. По негово желание е погребан без музика, без аплауз, в мълчание, в гробището Гринцинг в Виена, до гроба на своята дъщеря. Творчеството на Густав Малер не е особено голямо. За сметка на това, всяко едно от неговите произведения е гениално. Неговата първа опера, която той е написал още като тинейджър, за съжаление е загубена. Впоследствие той не написва нито една опера, бидейки оперен директор в множество градове. За причините за това можем само да гадаем. Или може би е по-добре да не се опитваме. Малер пише поредица песенни цикли, дори бива обявен за продължител на делото на Шуберт. Първото му известно произведение е кантатата «Тъжна песен». Впоследствие пише песни за странстващия Калфа, чудния рок на момчето, песни за мъртвите деца, песни по стихове на Рюкерт. Това, с което е най-известен обаче, са неговите симфонии. Малер успява да опровергае думите на Вагнер, че след Бетовен симфоничното изкуство е загубено и симфониите не могат повече да имат развитие. Още със своята първа симфония той се доказва като композитор и според музикалните критици до ден днешен в цял свят това е най-успешната първа симфония на композитор въобще в историята. Публиката през 1888 година е била на друго мнение. Въпреки това обаче и до днес неговата симфония «Титан» е една от най-известните симфонии въобще в музикалната литература. Първоначално тя е била 5-часна, но след изпълнението в Хамбург, Малер маха втората част «Блумине» и остава в нормален 4-частен цикъл, както са повечето симфонии в световната литература. С една малка разлика. Танцовата част е втора, а бавната част е трета. Втората част е Лендлер. Това е предшественика на валса. Малер ни остава едно ярко доказателство за качествата на този изчезнал, за съжаление, днес австрийски танц. Третата част е още по-интересна, защото тя е върху една много известна френска песничка «Фрери Джаке». Последната част е същински, житейски триумф. Нещо, което Малер е бил много добър и е представил в повечето от своите симфонии. Триумфа на живота над смъртта. През 1895 година в Берлин се осъществява премиерата на едно от най-великите, ако не най-великото произведение в световната музикална литература. Втора симфония от Густав Малер. Причината не е само в гениалната музика, причината е и в идеите, които са заложени в тази музика. Първата част е написана много по-рано, по време, когато той е писал в Будапешта своята първа симфония и се нарича «Тържество на смъртта». Впоследствие Малер завършва симфонията, която е в 5 части и в последната част добавя хор. Нещо, което е правил един единствен човек преди него, Лудвиг ван Бетовен в своята 9-та симфония. Тази симфония носи наименованието «Симфония на Възкресението». Малер си е представил първа и втора симфония, вървящи в комплект. Първа симфония от раждане до смъртта в началото на втора симфония.
до края на втора симфония, където е възраждането на душата. Както самия Малер казва на Сибелиус при една тяхна среща, симфонията трябва да бъде като света. Тя трябва да обхваща всичко. Между другото, това е точната причина, поради която всички диригенти обичат музиката на Малер. Композиторите до Малер и след него възприемат всяка симфония като послание на някаква идея. Всяка от симфониите на Малер обаче е послание за всичко, което той може да си представи на този свят. И може би най-точният пример за това е неговата трета симфония. Тя представлява всичките етапи на еволюцията. От създаването на Вселената, създаването на човека, до рая. В своята музика Малер използва и текстове от Ницше, от тъй рече Заратустра. Използване глас и детски хор. Може би трябва да кажа нещо, което публиката не винаги е много щастлива. Това е най-дългата симфония не само на Малер, а това е най-дългата от известните симфонии по света, повече от час и половина. След това монументално произведение, Малер пише една съвършено различна симфония, интимна по своя характер, показваща света и рая в своя край през детския поглед. През погледа на невинното детско съзнание. Това е неговата четвърта симфония. Не случайно в нея Малер избягва тромбони, туба, тежките инструменти. Той прави всичко възможно тя да звучи леко и ефирно. Най-известната симфония на Малер, поне според широката публика, е неговата пета симфония, но причината за това е третата й част – Адажието. Светла, оптимистична, красива любовна тема, която Малер посвещава на жена си Алма. След пета симфония, Малер пише своята шеста симфония, която се нарича трагична и е наистина най-трагична от всички негови симфонии. На премиерата е бил Берг, който смята, че от тази симфония е започнала новата музика на нашето съвремие. В тази музика има три удара на съдбата. За тези три удара Малер поръчва специалното изработване на огромен дървен чук. Впоследствие се оказва, че те сякаш са пророчески, защото само година по-късно върху живота на Малер се стоварват трите големи удара на съдбата. Изгонването му от Виена, смъртта на дъщеря му и болестта, която в крайна сметка го погубва. Тази симфония започва в минор и за разлика от всички други, също така и завършва в минор. Някои я наричат симфония на унищожението. Седмата симфония на Малер е може би най-шизофренична от всички, нарича се Песен на нощта. В пет части, тъжна първа част, скерцо и абсолютно шизофренична, но щастлива пета част. Със своята следваща симфония, номер 8, Малер най-накрая успява да постигне своята мечта и да придобие световна известност като композитор. Заради нейното първо изпълнение в Мюнхен, тя е наречена от агента Симфония на хилядата. Това не е случайно. В нея участват два хора, детски хор, 8 солисти, огромен оркестър, орган.
В тази симфония наистина участват над 1000 човека, над 850 певци и над 150 инструменталисти. Симфонията е двучастна. Първата част е по средновековни латински песнопения, а втората част е по Фауст от Гьоте. Текстовете в симфонията са на латински и на немски. Дали обаче успял да избегне проклятието? След нея той пише своята девета симфония, която е в топ 10 на най-великите симфонии на света, заедно с други негови две симфонии, втора и трета. Тази симфония представлява своеобразен реквием за самия Малер. Опитвайки се отново да избяга от проклятието, заедно с нея той започва да пише десета, но десета успява да напише само първа част. Девета симфония, която е в ре мажор, е изключително интересна по множество причини. В нея Малер описва чрез музика проблемите на своето сърце. Описва цялата драма на своя живот. Има едно гротескно скерцо по средата, което представлява псевдоуспехите в живота му. И накрая, когато той вече осъзнава, че смъртта е неизбежна, прави една невероятна четвърта част, подобна може би на четвъртата част на шеста симфония от Чайковски, който също в този момент е знаел, че ще умре. За разлика от Чайковски, обаче, в четвъртата част на Малер липсва тази патетика, типична за патетичната симфония. Тази симфония на Малер свършва изчезващо, така както изчезва и неговия живот. След неговата смърт, творчеството му е било бързо забравено. Първа световна война, Втора световна война, еврейска музика забранена. Ленард Бърнстейн е този, който го открива отново за човечеството. Това, което можем да кажем обаче, че Малер, музиката на Малер, е успяла да възкръсне и днес, подобно на неговата втора симфония, тя ни дава възможността ние да вярваме, да се надяваме и да сме готови за предстоящото най-добро в живота.